Той е невероятен, както и светът му. Невероятният свят на Гъмбъл следва. Тръгваме за най-голямото парти край басейна на годината. Това е поканата ти за малки титани в готовност за парти край басейна. Скоро по Cartoon Network. Обичаме всички в невероятният свят на Гъмбъл. Обичаме Ричард. Обичаме Никол. Обичаме Анаис. Обичаме Пени. Обичаме Дарвин. Обичаме и Гъмбъл. Разбери защо обичаме всички тях. В Ние обичаме Гъмбъл. Всеки ден от 11:05 само по Cartoon Network. Следва рекламна пауза. Край на рекламната пауза. Остани с нас за още забавление с Гъмбъл и Дарвин в невероятния свят на Гъмбъл. Тръгваме за най-голямото парти край басейна на годината. Това е поканата ти за малки титани в готовност за парти край басейна. Скоро по Cartoon Network. Рекламна пауза. Край на рекламната пауза. Събуди се, господин Магу. Време е за нови приключения. И стари врагове. Може да не вижда много ясно, но това няма да му попречи да оправи нещата. Няма да скучаеш с господин Магу. Всеки ден от 18:50 по Cartoon Network. Остани с нас за още забавление с Гъмбъл и Дарвин в невероятния свят на Гъмбъл. Тръгваме за най-голямото парти край басейна на годината. Това е поканата ти за малки титани в готовност за парти край басейна. Скоро по Cartoon Network. Ела в света на най-щурите си сънища. Новата поредица Lego Dreams, изпитанията на преследвачите на сънища. Утре от 9:10 по Cartoon Network. Връщаме се след кратка пауза. Тази пауза наистина беше кратка. Край на рекламите.